Здравейте, приятели на класическото бръснене. Ден събота. Подготовка за детски рожден ден. Ето един мъг с сапун в него, разположен на дъното. Четка. Мунин е четката, възелът на HP Shave Co. Кашмир. Кристиянке. Сапунът, който съм избрал, както и прилежащите балсам и парфюм, ето този ориенталец кавички на Зингари Мен. Основни базови нотки роза, уд и пачули. Ето го тоникът. Ето го и в джоба парфюмът. Това е единия от малкото трифекти, така наречени, пълен комплект. Кристиянке, моля ти се. Ето сапуна, ето четката. Ще налея малко вода вътре. Започвам да разбивам. Айде, бъркай. Дръж с едната ръка. Да, докато си намокря лицето. Бъркай още. Хайде да помагай. Какво, тате? Да направиш Яна. пиана. Яна, точно така. Бъркаме, докато цялото количество сапун се отдели Я да видя, от тате. дъното. Виж, помирише. Хубаво ли мириш? Искам още малко вода да сложиш. Ще трябва. Сапунът е мек като консистенция и доста лесно се абсорбира от възела. Ето почти е светнало дъното. Я, тате. Я искам да видя. От този етап вече добавям съвсем по-малко вода, за да започна да образувам като обем и като количество. Тате, искам да го видя. Кое да видиш, Кристиянки? Ето я, тя още не е готова. Искам да сложиш още вода. Ще сложа. Даже да пуснеш много силна вода. Не мога да пускам много силна вода, защото няма да се получи хубава пяна. Искам. Я, тате, да видя. Възелът е много подходящ за чувствителна кожа, много е мек. Сега аз да бъркам, тате. Хайде, бъркай, внимателно. Не! Не. Използвам хладка вода. Дай да погледна сега, да експектирам. Добре се справяш. Добре се справям, тате. Чудесно се справяш, Кристияна. Съм ти добрата приятелка на Ита. Добрата приятелка си. Аз те обичам. И аз те обичам. Искаш ли вече да отиваш при батко и при мама? А? Не. Защо? Така. Защо така? Ей! Хайде, излизай! Тук веднага.
Това е рисковете на живото предаване. Разби мивката с брада. Самобръсначката, която ще използвам за днешното бръснене, е любезно предоставена от Август. Алуминиева. Произведена е от Ron Chisel Face. Нямаме информация за гап експозиция, т.е. в момента ще се доверявам изцяло на собствената си преценка, като всичко, което кажа, ще бъде строго субективно. Нощчето, което ще използвам, е жилет Wilkinson Sword. Ето, в това пакетче идва. Това са едни от любимите ми нощчета. За съжаление, купувани са при 2 години, да кажем, относително, но забелязвам, че не са налични на пазара. По 10 броя са в кутия. Мога да направя едно сравнение с жилет Минора, които са доста популярни до ден днешен. Достъпни са. Много добра цена, но имам не много добри бръснения с тях. При това нещо се повтаря във времето, не е да речеш да е инцидентно. Купувани са от български магазин или склад, които се предлагат предимно продукти на ниски цени. Няма да казвам името, но там реално кутийка от 10 броя нощчета и кутийка от 5 броя се продаваха на една и съща цена. И това преди година и половина-две някъде, след което направиха някаква корекция, но явно хората не бяха запознати детайлно. Пък и те са им за продажба, не са им за ползване или нещо подобно. Та жилето Wilkinson Sword е доста добро нощче. Мисля да хидратирам още една идея, т.е. да прехидратирам. Ще може още да понесе. Пяната вече придоби доста приятен лъщящ ефект, с който смятам, че съм близо до предела на поносимост на вода. Така. Ще заредя. Ето е самобръсначката. Доста лека, 3 части. Може би Август може да добави характеристика като гап, или просто трябва да погледна неговото видео. Доколкото знам, той има 2, другата е титаниева. Така. Брадата е на 4 дена. Поне.
Справя се. Характерното усещане за бръснане на алуминия. Първи впечатление, че самобръсначката на 80% се справя добре с по-дългата брада. Останалите 20% компенсирам с няколко последващи минавания, пъфинг движения. Не забелязвам да се задръства, или поне не го прави така, че да пречи. Но не е категорично да отсече всичко с първото минаване. Поне в случая с това нощче и с моята брада. Категорично говорим за едно много приятно и комфортно първо минаване по косама. Така. Втори пас. Аромата на сапуна е уникален за мен, в смисъл такъв, че аз харесвам подобни комбинации от роза и луд. Много тънък слой пяна за второто минаване. Мога да се позаиграя малко. Възела съвсем спокойно побира количество пяна, колкото за две минавания. Както се вижда. Така като шпакловчик. Отляво, отдясно. Към аромата задължително се вписва и розовия пипер. Контра.
липса на агресия, липса на тотална дълбочина. Категорично съм, бръсначката не е косачка. Не мога да бъда детайлно точен, но категорично съм имал подобни усещания при бръснене с друг вид самобръсначка. Комфорт. И тук вече нещата отиват доста гладко. Много добра механична хлъзгавост на сапуна и на базата. Изобщо не се притеснявайте да се доверите на зингари. По-притеснително е да се доверите на моите думи. Тук вече е абсолютно на автопилот. Отляво, отдясно, от всякъде. Много добре. За днес замисъл беше да се използва друг комплект на House of Mammoth, но все още не съм го взел от доставчика, така че остава за следващото бръсне. Ако се постарая, мога да обера абсолютно всичко. Пръстите водят самобръсначката след себе си и става наистина гладко. Тотално обезкосмяване. Това е без грам неприятен ефект. Категоричен съм вече. Самобръсначката на първо минаване дава компромис. Не убира абсолютно всичко. Отрасна
контра и странично се справя просто феноменално добре. Като степен на агресивност бих я определил някъде по средата. Нито много мека, нито много агресивна. По-скоро мека към средно агресивна. Ето сега след водата усещам тук-там леко щипане. Съвсем нормално. С жилето Юки Сансорт се комбинира доста добре. Сега да видим стипцата. Ето тук, където има арана. Тук се появява леко, но имайки се предвид колко повторения направих, тук няма. Мисълта ми е, че ефекта от стипцата е породен от многократното минаване от моя страна. Това не е следствие от самовръсначката, като негативен ефект. Като цяло едно, предвид липсата на дразнение, освен атмосферното влияние, ниската температура. Не съм се пръснал, така че самовръсначката получава много висока оценка. Сапуна заслужено се получава висока оценка като аромат и като база, като качество. Мък 3D принтиран тук в България. Възел HP Shave Co. Дръжка Moonin Woodworks. От скандинавската митология. Legacy алуминиев вариант. Light Middle Aggression Safety Razor. Разбираш ли? Така. Нямам търпение да разбера Кристиянка, дали успява да щупи мивката. Ето тук леко съм пропуснал. Правим се на секундата. Под големия нос трудно се събират всякакви самобръсначки, дори да с най-минималистичните глави. Сплаш. Амир. Сплашове aftershave използвам в нескромно количество. Може би ако водя една статистика на един сапун, ще отидат поне 2 или 3 сплаша. Просто обичам лицето да е обилно увлажнено от продукта. Не работя с капки. Категорично не са не. Така, и това злато, което се крие в джоба. Ето го Амир. Extrait the Parfum. И с него ще направя така. Смело. 4 пръскания. И ви пожелавам приятен и хубав ден, приятни меки бръснения.
Ако имате нещо, което се чудите да купите или да не купите, купете го сега, защото утре може да е късно. Може да ви изпревари някой, може да се спре от производство. Производителите на сапуни се ръководят в частност от нашето търсене, така че тързайте. Със следващото бръснене обещавам да споделя откъде съм закупил комплекта. Човека има нужда от съдействие, аз ще му окажа доколкото мога такова. Предлага уникални неща на уникални цени. До скоро, приятен ден, приятна почивка, бъдете здрави!